Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Рос и днес може би ще станем свидетели на един много здрав сблъсък, защото двама от, така да се каже, вещите си врагове, там в областта на Алемания, предполагам, Ахен, взема се, се сблъскват миналата година. Извинявам се, че подсмърча малко съм настинал, но Ахен победиха с 4-0 тук Борусия Мюнхенгладбах, не им дадоха изобщо никакъв шанс. След това обаче, в последният кръг на пролетния дял от първенството, отборите често казано създаваха един направо спектакъл. 2-2 при много положения и за двата отбора, изпуснати доспи за двата отбора, изобщо не си едно интересен двубой. Как стоят нещата обаче сега? По подобен начин Ахен се намира в горната част от таблицата, докато Борусия Мюнхенгладбах в долната. 4-2-3-1 за Ахен, Хамид, Фалкенберг, Мустафи, Девито, Тайхара, Битенкурт, Страсер, Ларсон, Лайтнер, Тонех и Мърфи. За домакините, гостите с 4-4-2, Бейли на вратата, Чандлер, Андерсън, Странзъл, Вент, Нойштодер, Отсу, Корп, Ройс, Бобадила и Млапа. Естествено, сега Ахен разполагат с добри футболисти отново. Чест казвам, ми е трудно в момента да преценя дали Ахен са в по-добра форма от пролетия дял на първенството в миналия сезон. Защото да, като цяло няма да могат и дори да победят в оставащите 4 добоя от този от есенния дял тук. Ахен пак ще спечелят по-малко точки. Да видим сега Мърфи, удар на Мърфи, страхотно спасяване на Бейли. Тъй като тогава 14 победи, 2 равни, 1 загуба, докато сега имат 10 победи, 1 равен и 2 загуби. Няма горе долу как да станат нещата. Девито към Страсер. Удар на Страсер! И топката сякаш направо по чудо не влезе във вратата. Втора възможност за Ахен. Но за жалост отново без успех определено. Обаче о, страхотен пас към Битенкурт. Той навлиза. Удар сега на Битенкурт! Още една възможност за Ахен. Ще търси ли той Бобадила? Така да, Ахен ще търсят все пак дясно крило. Май това ще бъде приоритета отбора през зимата. Тонев сега с добър пас към Лайтер, който шутира и ето че резултатът е открит в 16-та минута, след като картофените бръбари направиха няколко неуспешни опита. Ето че Лайтер вкарва за 1-0. Хладнокръвен немеца не остави шанс на Бейли. Остави сега, подава към Мърфи. Възможно за втори гол. Удар на Мърфи. Какъв пропуск. Вау. Много рядко става това. Ахен да отбележи гол веднага. Но ето че Мърфи си поправя грешката. Бейли с невероятна грешка пък от своя страна. И 2-0. Какво начало на този двубой. Само наблюдаваме. Напълно ясно е, че Ахен ще дадат абсолютно всичко от себе си, за да победят днес. Знаете, този мач за ЦВК е по-важен от мач за титлата, от мач за Шампионската лига. Така е във вещите дербита. Удар на Лайтер сега! Ларсон малко се позабави. Млапа сега към Бобадила.
Да видим сега, ще имаме ли гол? Мустафи! О-хо-хо! Ето е първата сериозна възможност за Мюнхен Гладбах. За наше щастие без успех, успех за тях. Мисля, доста нападателен футбол в момента наблюдаваме. Фалкенберг с левия крак реши да извежда футболиста на Ахен, не с десия, не мога да разбера, някакъв път доста странни решения взимат играчите на Ахен, но до метрите не смятам, че... Ах, Мърфи просто направи невероятен опит да изведе Тонев. Полза сега на домакините. Нова победа в актива на Ахен ще бъде нещо страхотно. Да видим сега Мърфи удар и Бели спасява. О, доста трудно беше тази позиция на Мърфи за гол. Трудно може да се отбежи от подобен ъгъл. Сега му стави се опита да нанесе удар. И напълно в момента заслужено водят в резултата Ахен. Много добре водят този двубой. Продължават с натиска, виждате Волсбург, изравняват на Хамбургер пък. Какво ще стане с тима на Волсбург е въпросът според мен. Да видим сега какво ще направи Тонев. Центрира със сигурност и страхотна намеса на Бели. Бих могъл да кажа, че ако не беше неговата намеса, това си беше излизане. Само защото вратата на играча на Ахен. Сега Страсер с доста здрава борба. Мърфи тръгва. Ще търси Лайтнер. И ръка. Най-сетне и Лайтнер да се разпише. Отдавна не беше го правил. Доста асистенции направи, но и за неговото развитие най-добре да имаме голове. Естествено. Ето че... Сега виждате... Мисля, че това беше Битенкурт, страхотен начин тръгна той. Центране. Удар на Мустафи. Мърфи сега! И топката е за фаут. Ха! Определено Мюнхен Гладбах се отърваха само с 2 на 0. Виждате само за 2 минути и 2 гола. 3 минути. Ето първо, всъщност това е първи пропуск на Мърфи. Ето го гол на Лайтер, който даде направо крила на Ахен. И след това огромната грешка на Бейли. Наистина, това може би трета или четвърта такава грешка, която допускат вратарите на противниковите отбори. Ето виждате, само ставаш тук битен гол. Мисля, ще си видим вече през втората част. Ето я и нея. Ахен няма да променят стила си на игра в този добой. Ще се опитат да вземат максималното от двубоя. Да видим сега Бобадила какво ще направи. Беше забавен удар и Хамитата е на място. Знаете, Хамитата сега замества наказания трап. Страхотен пас сега към Ларсън. Засилва той топката. Е, този лак. Центриране сега. Ех, как лагна, гадно. Удар на Мърфи. Стазъл. Беше човека, в който се отби топката. Ларсън, сега да ви кажа, ще комбинира с Тонев. Всъщност
не стана цялата тази работа. Мърфи. Сега Витен, който стапата. Ще шутира Тонев, но он беше блокиран. Това сега в полза на Ахен. Опитват се футболистите на Ахен да приключат този добой вече със сигурност. Както виждате, футболистите на Мьонхенгладбах добре са се покрили. Това ще бъде сега корнер. Това е възможност за Ахен. Центриране. Девито шутира. Няма обаче как топката да мине. Тейхара! Опита се да повтори гола си от преди няколко сезона. Също с първия сезон. Виждате, страхотна физическа подготовка за Ахен. Нямат нужда в момента от смяна. Но колкото и да е, мисля, че както Бейли даде предината, тази комфортна предина на Ахен, така и според мен се я върна с страхотните изяви. А Девито, впечатлен съм от формулата му, ето че обаче направи доста груба грешка. Мустафи сега удар и гол. 67-та. Борусия връщат едно попадение с голяма доза късмет. Тък му похвалих Девито за добрата му форма в последните двубой и направи доста глупава грешка. Се надяваме сега Ахен да не съжалява всички пропуснати шансове. По-рано през двубоя. 67 минута. 2 на 1. Сега е Техара обаче греши в паса си. Доста се оголи в момента защитата. Няма логика в това, което се случва в момента. Марко Ройс удар! И за малко да се стигне до още един гол. Лайтер сега ще не опусне него. Място ще влезе също с мой изморен малко. Волце на мястото на Тонев. Иначе за матча с Зенит у дома тук през последният кръг от Шампионската лига може би ще бъде игран с доста голяма част от резервите. Левас на място на Страсбург за гостите. Ще запазят играчите за първенството, за купата на Германия. Но това, което им прави лошо впечатление, е, че просто гостите взеха инициативата в последните минути. Видим сега Кевин Волце. Вижда страхотно на втора греда на влизащия Битенкурт, но топката така и не стигна до него. Ха! Пасът е към Страсер, той шутира с левия крак. Мисля, че можеше да потърси Волце надолу. Още топката да подаде. Това е опасно. Това е много, много опасно. Няма го опара сега. Ох, слава богу, че изпълнението на този греш на Муапа беше ужасяващо. Сол до сега ще се появи на терена. Всъщност не, отказах се. На терена ще се появи Бьорвен. Като дефазивен халф. Ако се чуете защо го правя, това е защото искам да имам много здрав играч в средата на терена. Ето че е Херман пък за гостите. Ще търсят изравняване.
Но, о, каква грешка на Фалкенберг! Браво сега на Хамид! И Девито, и Фалкенберг извършиха наистина много глупави грешки. И късметът беше на страната на Ахен. Определено. Първата част беше изцяло за картофените бръмбари, но... Наистина нямат късмет Ахен. И в момента просто не знам топката как не влиза в тяхната врата. Но се очакваше. Очакваше се здрав матч и ето че в последните минути Борусия Мънхенгладбах взеха инициативата. Да видим сега от това центриране. Какво ще стане? Удар! Хамид спасява! Трябва да си изчисти топката! Правят го футболистите на Ахен. И това ще бъде тъч за гостите. Страхотен натиск. Центриране отново. И възможност за добра контратака. Ларсън по страхотен начин вижда Мой. Ще успее ли да се спре топката? Той да. Удар на Мой! О, какъв пропуск! Уау, какъв шут само. Жалко, че намери очертанията на вратата. О, също с Бейли спасява. Страхотно спасяване от страна на Бейли. Центриране. Отново Бейли. Удар на Бьорвен! Отново корнер. Ето пък сега, че Ахен пренесха нещата в цялото наказателното на Борусия Мьонхенгладбах. Да, много интересно повторение. 5-2 са корнерите. Просто страхотен мач наблюдаваме. Топката директно Бейли. И това мисля, че ще бъде краят на този двубой. Не, съдията решава да остави тази атака за Ахен. Мисля, че обаче те пропиляха тази своя възможност и мисля, че вече трябва да свири края на този двубой. Точно така, Ахен отново наделяха в дербито срещу Борусия Мьонхенгладбах. Този път с 2 на 1 бих могъл да кажа, че се получи много интересен двубой. Да, първото по време беше изцяло за Ахен, но втората част Борусия Мьонхенгладбах успяха да се събудят, вкараха едно попадение, върнаха го след жестоката грешка на Девито. След това Фалкенберг обаче направи подобна грешка, дори още по-брутално, но не успяха да се справят в тази ситуация футболистите на гостите. Все пак нови 3 точки и ето че разликата с Байерн Мюнхен, всъщност не знам как са завършили те. Поне ще се запази при евентуална тяхта победа. Те мисля, че играеха, всъщност не мога да се сетя в момента, защото го играха. Сега ще видим Squad Report, ще видим също така и програмата за последния месец от тази година, декември, където мисля, че остават мачове срещу Дортмунд и Шалке. А това е мисля много тежък месец, както и мач за осмила финалите за купата на Германия. Но па все пак кара гол. Ето тук Хамид просто се доказва отново. Отново се доказва този човек. Така, 7-10 за Лайтнер, 7-30 за Мърфи. Хамите стави се около всеки дивит. 7-70. Защитата не беше от най-добрите. Ето виждате, надиграха ги определено. 16-8 са ударите, 9-6 са в чертанията, 56-44 водене топката и 6-2 корнера. Интересен двубой беше определено. И така, в последния кръг от този месец Кайзерслаутерн загуби от Хофенхайм от дома с 0-2, Леверкузен победи Херта 3-1, Хановер Бохум 1-0, Кьон победи Шалке с 1-0, казах ви просто, те Кьон много ме кефе този сезон определено, Майнц Штутгарт 1-1, Байер Мюнхен и Дортмунд завършат при резултат 1-1, което означава, че се изравняваме на върха с Байер Мюнхен, страхотна новина наистина, Фрайбург пък победиха Вердер с 2-0, Волсбург и Хамбургер 2-2. Волсбург продължават с една победа 14 добива, това е наистина доста тежък случай. Сега ето Байер Мюнхен на върха с 34 точки, но имат прекалено по-добра гола разлика от нашата. Ние сме също с 34, 3 точки по-малко зад нас е действащия шампион Байер Леверкузен, след това Хамбургер с 28, след това Хановер с 25, 24 за Шалке, 23 за Дортмунд и вече малко по-надолу. Тимът на Штутгарт, Хофенхайм, Кьолн, Майнц 05, Фрайбург, виждате Волсбург, успяват да взимат точки, но само толкова.
Вердер Бремен, виждате, падат още отново от Борусия Мехенгладбах. Бохум отново влязоха в зоната на баражите. След това са Херта и Кайзерслаутен. Така. Отиваме да видим склад репорта. Как се развиват нещата? С играчите. Мустафи, знаем, че се вдигна уменията. Но Лайтер мисля, че продължава да вдига още показатели. Така, Уили Бол, ето че е успял да... Вдигна едно, супер! Спринти и ускорение. Стамина, супер! Страхотно. И се страхотно. Така... Солдо продължава. Не беше 66. Може да се бъркам. Но предполагам, че ще вдигне още той показател и Бьорн, както се знае, се вдига там. Не знам как точно го прави, но го прави. Така, прикита нещата не са добре, естествено, с тази контузия. Курцава? Да, също се той вдига умения. Супер! Какво по-хубаво от това? И това е за сега. Фария продължава. Ето вече плюс 2 слайдинг такъл, шорт пасинг плюс 2, стенд такъл 80 вече. Ще бъде една чудесна, може би, чудесен вариант за... като смяна за двамата Берарди и Фалкенберг. Така, нека да отидем в новия месец. Сега ще видите как се развиват юношите в школата. Така, този няма да го взимам. Махам го направо. Пред този също се развиват щата не много добре. Ще видим за Шахин. Така... Този го взех наскоро. Има много висок потенциал. Дано се запази естествено той. Тъй като ще пада с времето. И така, това е. Нека сега видим календар за последният месец от тази година. Започваме с гостуване срещу Хофенхайм, след това до домакинството ни срещу Зенит. Знаете, както ви казах вече, ще бъде с по-голямата част от резервите. Домакинстваме на Борусия Дортмунд от дома, след това цяла седмица почивка, гостуване на Шалке и домакинство срещу Аугсбург за купата на Германия до следващия път, където срещу тимът, да, коментарът ми, извинявам се, за Хофенхайм отборът е много непостоянен. Смятам, че не би следвало да имаме проблем с побеждаването им, но победата естествено е задължително.